Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Мария, експерт по традиционна китайска медицина. И днес искам да ви обърна внимание на факта защо е важно да правим детокс на тялото. Защо в тялото ни се натрупват токсини? Откъде се натрупват те? Хайде да помислим заедно. Първо, от храната, която ядем. За съжаление, плодовете и зеленчуците са пълни с пестициди и химикали. И колкото и да ги измиваме, ние не можем да се освободим от тези пестициди и химикали. И те се натрупват в нашето тяло. Стреса, на който сме подложени всеки ден, въздухът, който дишаме, всичко това води до образуване на токсини в тялото. И когато токсините в тялото са малко, тогава имунната система се справя добре. Но когато токсините в тялото започват да се натрупват и стават все повече и повече, и ние не правим детокс на тялото, тогава се получават най-различни заболявания. Като едното от тях може да бъде пролетната умора, най-безобидното. Но това може да доведе до сърдечно-съдови заболявания, до ракови заболявания, до алергии, до диабет. Така че, защо е важно да правим детокс, как да го правим и точно през пролета? Ако се интересувате, свържете се с мен. Това ще ви помогне да поговорим за начина, по който можете да направите ефективен детокс.